Здравейте! Започва денят на живо. Днес президентът коментира в Перник упрека на премиера Борисов, че чрез НСО или чрез пропуски в работата на НСО, той го контролира в спалнята. Щом видях снимките, веднага се свързах с НСО, ги посъветвах да направят проверка и да изчистят всички рискове, каза държавният глава. Тази сага отвори много въпросителни. И всички те очакват отговорите на компетентните институции, но в същото време очакват и политологични и психологически анализи. Затова има ли криза във властта и колко дълбока е тази криза? Мой събеседник по темата е професор Антоанета Христова, политически психолог от БАН. Здравейте, професор Христова. Здравейте. Днес държавния глава коментира в Перник скандала с снимките от спалнята на премиера, направени в резиденция Бояна, което се охранява от НСО. Но защо според вас го направи ден по-късно? Не трябваше ли още вчера да реагира? Това беше много голям скандал. Защото му трябваше време да реагира, да помисли каква да ще бъде реакцията. Трябваше му време да прецени какъв тон да избере. Между другото, дотолкова доколкото вече имаме достатъчно ясна картина за стила на президента, можем да кажем, че днес той беше много обран и много самоконтролиращ се. Той даже не обвини никой с нищо, освен че каза, че трябва да има много сериозна проверка и че всичко, което се е случило, е заплаха за националната сигурност. Разбира се, детайлите с дрона няма да коментирам, тъй като очевидно липсата на отказ показва, че признава, че използва дрона като, айде да го наречем, играчка. Но истината е, че този контролиран тон днес ми се струва, че беше именно защото имаше време да се консултира и да реши днес, сега, по този повод, да не влиза с бутонки. Да го кажа. Реши да не влиза с бутонките, след като преспа, преглътна, да, може би, тежките думи, които трябваше да изрече. Но наистина скандала беше голям и наистина трябваше вчера още да излезе и да каже, трябва да се провери НСО, трябва да се види какво се случва. Наистина, така е. Може би е застрашен живота на премиера, след като някой влиза и го снима по този начин. Разбира се. Между другото, дотолкова доколкото всички слушахме почти брифинга, който даде и позицията, която беше изказана от страна на ГЕРБ и премиера, да прави впечатление, че те и специално министър-председателя е убеден, че и прокуратурата, и органите са задействали. Отделно не се оказа, че са започнали наистина много бърза проверка още същия ден. Да, вчера всички реагираха, само държавния глава мълча. Да. Тоест, службите са реагирали. Ние очакваме наистина резултати от проверката. Тъй като първата асоциация, която можеш да имаш, без да разбираш толкова от национална сигурност, е, че този, който охранява, е допуснал някакъв проблем. Затова наистина НСО трябва да защити честта си, поне, или да отреагира максимално адекватно. Когато обаче говорим за президента, знаем, че той системно ни е разочаровал по отношение на реакция. Системно той е изглеждал остър, нападателен, влизаш в ненужни битки, които не съответстват на неговата роля, търсещ изява. И той е бил подложен на този вид оценка от много анализатори. Може би само най-близките му са подкрепяли стила му на поведение. Аз лично бях даже изненадана. Но единственият начин да си обясня забавянето е това, че този път е решил да бъде различен или поне да се опита, да се вслуша и да чуе различни гледни точки. Виждаме, че той в последно време има определени промени в стила му. Вижте, че и съпругата му в момента някак си не я виждаме толкова. Да не би да се изменил съветниците. О, не знам. Задавам си въпроси сам. Добре, президентът днес се опита да... Не се опита, да. Той уневини НСО, но каза, че все пак е поръчал проверка. Нека чуем задочния диалог между Борисов и Румен Радев. Последните дни, седмици, нали, те първо заплахите на Радев. Ще дойде свирепо правителство. А обвинявате ли
Вие представете ли си аз да кажа като премиер, правителството ще бъде свирепо към президент? Такова изказване какво би предизвикал? Веднъж. Той излезе и каза, ще има свирепо служебно правителство. Той се готви да ни прави лоши неща. Никога не съм изразявал желание за служебен кабинет. И то как беше свиреп. Никога не съм казвал свиреп кабинет. Любопитен да, но свиреп не. Да се убие флагмана Борисов и да се разпилеят през Цветанов, през втори, трети ГЕРБ. Това е целта на цялото упражнение. И те не жалат нито сили, нито пари. На първо место президента Радев, оттам БСП, оттам Цветанов, оттам Мая Манова, оттам Слави Трифонов, оттам всички ДСБ-та и подземните кълбета, които са готови да се прегърнат със всеки комунист, само да не е ГЕРБ. Сега не съм го казвал, но понеже той мина границите, искам да ви кажа, че президента Радев си позволява да се дига дрон и да ме снима. Непрекъснато. И като кажа на охраната, че ще го свала този дрон, те отиват, казват му и той го прибира. Докарва го на терасата, докарва ми го пред входа и то много пъти. Моят дрон е толкова добър, че може да влиза в спални, да прави записи, да отваря чекмеджата и да ги тъпче с пачки евра. Разбира се, не. И когато ги извикам и казвам, бе, добре, бе, в края на краища, вие що не реагирате? Това деца вика, идва ми на един метър от мене, този дрон. Подано си взрив. 500 грама взрив и ги пусне. Те казват, ама той президента го управлява. Държавния ни глава. Независими. Имате ли някакви доказателства? Кое? Аз. Аз лично, че той ме следи с дрон. Това твърда го... Да, ето прокуратурата да извика НСО и ги пита. Крайно недостойно е отново да се лепят петна по службата НСО. Хората там не го заслужават. Защото това са професионалисти с висок морал и специално екипите, мобилните и стационарните, които охраняват и премиер, и президент, и председател на Народното събрание, са готвени да защитават охраняваните лица. Добре, не да ги дискредитират, не да им правят какви ли не постановки. Как са допуснали тогава да се правят снимки? Ще ви, не мога да гадая, има си органи, които трябва да вършат, но знаете едно. НСО охранява извън сградата. Но когато домакинът реши да допусне гости вътре, той носи цялата отговорност за тези гости. Така че всякакви версии са възможни. Лично за НСО аз не вярвам, но не е лошо и премиера да се направи преценка на кръгът от свои познати приятели. Не трябва ли проверка в НСО? Вие може да се следващия на такива снимки. В момента, в който ми показаха тези снимки, аз се свързах с ръководството на НСО и ги посъветвах веднага да отидат при премиера, при неговия екип и да изчистят всички рискове. Защото от всички снимки една е най-смущаваща и най-тревожна за мен. Това е снимката с спящия господин Борисов. Такова нахлуване в личното пространство е недопустимо. Като политически психолог ми е любопитно, как мислите, две различни истории ли ни разказват двамата или една и съща история? Това е много интересен въпрос. Историята има допирателни. В историите има много допирателни. И на един, и на другия. На практика има прехвърляне на търсенето на отговорностите и вините. Определено премиера търси своите врагове и опоненти. А той има доста. От последните две години се случи така, че отвори доста сериозни проблеми си създаде с нарушаването на интересите на доста хора. И извън страната, и в страната. Доста хора, които влязаха в тесни взаимоотношения с прокуратурата. Когато имаш и когато ти е дошъл момента, в който си решил, че ще тръгнеш да се справиш с една много голяма болка на българското общество,
от началото на прехода. Трябва да знаеш, че ще получиш равно по степен на натиск противодействие. Затова виждам, че неговия разказ, неговата история, неговия начин да си обясни нещата е през това, което е направил и враговете, които си е създал. Но в много голяма степен той е логически прав, т.е. стъпва на бази, на факти. И разказът е доста достоверен. До една точка на разказа на президента обаче имаме един тон, който, както казах, е овладян за тези 24 часа, които минаха, по-малко 24 часа от вчера до реакцията му днес, който е добре намерен, добре избран, обаче се опитва да пренесе проблема сред приятелите на близките на министър-председателя. Тоест, тук имаме разминаване на причинно-следствената връзка за проблема. Разбира се, като човек, който знае нещо повече, но все още не го не, споделя? Не, в никакъв случай не ми звучи като човек, който знае нещо повече. Звучи ми като човек, който се опитва да напипа проблем, да се самоконтролира, т.е. цялото внимание е насочено в тази посока. И по-важното е, се опитва да защити службата, която е на негово подчинение. Което е също напълно разбираемо. Искам да ви кажа обаче, че ако сравним двете събития, вчерашното беше малко по-импулсивно, днешното беше малко по-подготвено. Но във времето тези събития, дотолкова доколкото познаваме авторите им и основните играчи, ще разменят характера си. Струва ми се, че тази контролируемост днес отново ще се превърне в бъдеще в някаква степен на импулсивност, поне аз импулсивен тип реакция, поне аз ще бъда очудена и то благоприятно очудена, ако не се случи това. Позитивно ще оценя това, ако не стане, въпреки че човек не се променя, както се казва. Човек е такъв, какъвто е. Докато импулсивният брифинг, който беше направен вчера, в който имаше много правилни заявки, но може да бъде още по-помислен като послание, тъй като отвори и въпроси, които могат да се задават по-нататъка, и така някои доуточнения, които не е нужно да се доуточняват точно в този момент в диалога с журналистите. Постепенно ще се превърне в това, което по принцип Борисов е бил до сега, много в по-голяма степен контролиран, самоконтролиран, защото той е умел в това да дава интервюта и то наживо, с бърза рефлексия, по-типични за него събития за бъдеще. А зад него бяха целият елит на ГЕРБ. Да, да. Това знак за какво беше? Знак за единство. Много мои колеги, аз ги чух, казаха, че основната причина да бъдат в този формат е това, че вчера Цветан Цветанов е напуснал вече партията и че това е начин да се покаже, че партията е единна и е зад Борисов. Един много любопитен въпрос. Да. Случайно ли вчера излязоха снимките и Цветан Цветанов напусна партията, като обяви, че това не е същата партия, за която той е работил, че неговия праг на търпение вече е преминат? Това е въпрос на спекулация, ако кажем, че случайно или пък нарочно се е съвпаднало, тъй като нямаме тази информация. Но можем да кажем, че той, как да кажа, за момента от публичните реакции не печели. Кога печели един човек от публична реакция? Да кажем, какво е правилото и да обясним защо той не печели. Не печели, защото когато напускаш нещо, което ти си създал, не можеш да говориш срещу него. Това е въпрос на нелоялност. Когато си бил рамо до рамо с някой, не можеш да говориш срещу колегите си. Това също е знак на нелоялност. А лоялността е основен признак за партийното строителство и партийното единство. На кого вчера говореше по-скоро Борисов? На Цветанов или на Румен Радев? Мисля, че говореше към Румен Радев повече. Въпреки, че Цветанов беше в групата. Цветанов беше споменат. Когато споменаваше душманите на ГЕРБ, да, спомена и ние ги пуснахме, да, той да. На първо място постави Радев.
Да, именно. На второ място постави БСП, на трето място постави Майя Манолова, Слави Трифонов и ДСБ-тата по всички земни кълбета. Нямаше го Цветанов. Да, да. Сега, много от неговите говорители днес споменават Цветанов. В този смисъл явно има политически консенсус вътре в партията, че той е част от заподозрените. Но когато говори за Цветанов, премиера не би трябвало да попада в ситуация да изглежда, и усещам, че той го разбира, нападателен към човека, с който е бил рамо до рамо толкова години. Вижте, че той още когато Цветанов си тръгна, той не си тръгна, той на практика беше отстрахиран от партията. Заради апартамент гейт. Въпреки, че аз твърдя, че не е само апартамент гейт причината Цветанов да си тръгне. Аз съм убедена, че другите причини не бяха изговорени, защото те се отнасят до проблеми вътре в партийната организация, които той е създавал с стила си на управление и подбор на хората, които са били вътре. Тези проблеми бяха потиснати за мълчани, те не трябва да бъдат вадени. Нали, това е въпрос на добър тон, да не бъдат извадени публично. Но имам хипотеза, без да имам доказателства. Разбира се, пак говоря като човек, който все пак си мисля, че до някъде познавам това как се строи една партия. Наблюдавам практиките в различните партии в България. И мога да кажа, че начинът по който се подбират хората, които създават една ново създаваща се партия, има в България строг алгоритъм на случване. ГЕРБ си имаше своя стил и този стил беше наложен от Цветан Цветанов. Този стил създаде вътрешни напрежения. Вие видяхте миналата година по време на местните избори, че местата, където той останаха негови хора като кметове, там партийните организации се разцепиха, вътре в партийните организации имаше голямо напрежение, за да стигнем днес до преди няколко дни, когато Борисов казва следващите избори, ще ги посрещнем с прочистена партия. Тоест, моментът е, че в ГЕРБ една, ако тя е осъзната, целенасочена и правилно технологически извървян път, нали, процедура, която би могла да бъде разглеждана и като оздравителна. А въпросът е дали всичко това, което говоря, е ясно осъзнато и формулирано като цел. За момента може да коментираме само настоящите реакции на основните политически играчи. Кратко прекъсване за реклама и след малко много интересен въпрос. Възможни ли са предсрочни избори още тази година? Продължавам разговора с политическия психолог от БАН, професор Антоанета Христова. Професор Христова, президента уточни днес, че няма да има свирепо служебно правителство, но ще има любопитно служебно правителство. Възможно ли е още тази година да има предсрочни избори? И може ли да се прави някаква аналогия с 2013 година? Аз не правя такъв тип аналогии с минали години. Ще ви кажа няколко фактора, които според мен са много важни. Първият е, че остава много малко време до април, май, когато ще бъдат изборите. Професор Михаил Константинов каза преди няколко дни даже датата 28. Не съм го чула. Кой март или април? Април, може би да. Добре. Значи реално около 8-9 месеца остава до изборите. Нито една политическа партия не е готова за избор. Ако говорим за това кой е готов и има интерес сега да се случат избори, това е ГЕРБ. Точно за това питам. Да. Ако сега ГЕРБ предизвикат предсрочни избори с една внезапна оставка на Борисов. Веднага отговарям, защо ми се струва. Да, ще спечелят. Но защо ми се струва, че лидера няма да избере това? Поне за момента. Казвам за момента. Първо, защото той прави правителства два пъти, след като си дава оставката. Това е нещо при него като, как да кажа, въпрос на дума. Айде сега. Тук правителството, сегашното, ще си изкара мандата до край. Тоест, аз не съм премиера, който винаги взимам властта, след като съм си подал оставката. Защото две събития правят права, но все пак третото затвърждава посоката на правата. Струва мисля, че така го чувства и го мисли. И е убеден, че в пълните си права да си доискара мандата и да се яви с открито лице на изборите до година.
защото е убеден, както и много хора виждат, че в държавата се случват промени. Тези промени са свързани и с работата на прокуратурата, и с диверсификацията на нашите външни източници на, да се казва, на основно потребление на газ, например. И с определени политики, които се опитва премиера да реформира определени сектори, въпреки че именно там има какво още да се желая. И именно там има поле, в което вероятно допускам, че в бъдещата по-активна предизборна кампания ще има сериозни атаки. Той има с какво да се похвали. Това е факт. Похвалвайки се, защо да си дава оставката? Той вчера каза, аз през юли няма да подам оставка. Само да кажа, ако не го ядосат. Да. Сега, него се могат да се ядосат. Началото на 2013-та той до последно убеждаваше всички, че няма да подаде оставка, защото няма причина. Да. И той ще си скара целия мандат. Както е сега. Както е сега. И направи шахмат в парламента една сутрин. Сега страхувам се да не би да не се повтори точно такъв вид ситуацията, тъй като в момента няма готов човек, който да може да ни управлява. Нито Слави Трифонов е интересна опцията, и като той ще, дайде, да кажем, ще влезе, но няма да влезе така, че да може да бъде фактор достатъчно силен. А нито БСП. БСП в момента е в процедура на избор на лидер. Това има да се точи до края на септември. Ако да и по-нататък, зависимост от резултата. Ще има няколко месеца само за преподреждане на редиците, за да се подготвят за избор. Нито Мая Манолова проекта не го виждам като реалност, тъй като той в момента е дисквалифициран още със старта си. Покри историите с коя финансира Васил Божков, покри историите, които когато ти си не успял скоро като кандидат, както тя не успя като кандидат за кмет, много трудно да превъртиш образа на успял политик в близко бъдеще. Васил Божков даде заявка да прави политически проект. Няма да има време, ако се стигне до предсрочно. Нито ще имам време. По-вероятно е да подкрепи политическа сила по-нова, на която да разчита да реализира неговия реванш, който той търси като реакция. Според вас, кога по-скоро би подкрепил, Цветанов или Мая Манолова? Кой е проект? Още не знае. Зависи чисто математически кой ще изскочи напред. Чак. И той не знае. Убедена съм, че калкулира в момента. Той е добър математик. Калкулира възможностите и търси да кой да заложи. Но това, че той ще избере съответният екип или съответната политическа нова партия, не значи, че тя ще го пожелае. Много е сложно. Всяко прилепване негово към който и да е политически проект, руинира имиджа на проекта. Затова не можем въобще да допуснем какво ще се случи. За мен това са в много голяма степен мъртвородени идеи, които повече ще замърсят политическото пространство, отколкото ще ни помогнат. Истината е, че за да може да има алтернатива, а винаги в една демокрация трябва да има алтернатива, БСП трябва да се вдигне и трябва да намери изход от бладото, в което се намира в момента. А може ли БСП да се вдигне? БСП е затънала в някакви вътрешни конфликти. Зависи от това кой ще бъде лидера. Зависи от това дали този лидер ще наложи друг стил на управление. Дали ще успее да излекува раните от битката в момента. Дали ще покаже, че може да протяга ръка, а не да удря юмрук в лицето. Дали може да подаде ръка и към външна експертиза, която да предложи добри политики утре. Дали ще може да привлече лица, които лица да станат наистина припознати, и то позитивно припознати, защото това прави силна една партия. Лицата, политиките, адекватността към ситуацията и верността към ценностите. Всичко в момента на всичко това БСП не отговаря. Всичко това, което казвате вие, са аргументи на вътрешната опозиция в БСП. О, да. Но не така мисли и лидерът Корнелия Нинова. Да. Действа ли закона на махалото, тъй като ГЕРБ управляват 10 години и всички казват има умора от ГЕРБ и сега на принципа на махалото БСП ще победи на следващите избори? И независимо кой е лидер, независимо какво е посланието, властта им е гарантирана. По принцип, принципа на махалото действа винаги.
Само, че може да се задържи дълго време в едната посока. А тогава, когато другата не е готова за това, старите демокрации имат две партии. И обикновенно тази втората, която е традиционна, не е заплашена, кой знае колко, така че да бъде притопена и да изчезне, има един достатъчно дълъг период от време, в който да се самоорганизира от дългото си управление или управление преди това, да събере нова енергия, хора, да смени лидерство евентуално и да тръгне в нова битка. Това е здравата политическа система, при която имаме ляво, дясно. В България винаги ще имаме и ДПС, защото такава е конструкцията на нашата политическа система. Така сме го започнали от началото, така е трябвало, за да запазим определени принципи, и то демократични принципи в началото. И това, което ми прави впечатление, че ДПС много добре намира мястото си и към днешна дата по отношение на съвременната политика на България. Без да създава напрежение, напротив, да решава проблеми. Така че ние при всяко положение с три се движиме. Но в лявата и дясната, защото тя е ДПС в центъра. Просто това тя е със специфичен характер, затова не може да претендираме, че може самостоятелно никога да се появи. Но лявата и дясната трябва да си подават топката, ако искаме да сме стабилни. Много дълго време БСП не е във форма. Много дълго време. Това, което казва Корнелия Нинова, че е увеличила броя на депутатите, че е сменила президента от името на партията, че е увеличила броя на евродепутатите. Добре, това е добър резултат, който тя постигна още преди да я познават обаче хората. В момента, в който влезе новия нейн стил в партията, започнаха вътрешните конфликти. Започна една чистка, която беше не само чистка на лошите според нея, които са старите, нали, ретроградните, които хората не харесват, но то стана чистка вътре, вече на мой и твой. Ако ти имаш друго мнение, другия, ти нямаш право да бъдеш въобще махате без кой знае какъв принцип. Коронакризата беше много сериозен тест за левицата. Да. Доколко обаче тя го издържа? Въобще не го издържа. Сега е времето да се предлагат социални политики. Така. Сега е времето не го издържа. Този излязат напред акт, който е направил Борисов да ѝ подаде ръка, независимо в колко часа ѝ се обадил. Тя твърди, че се обадил в 10 часа и тя ме отказала подадената ръка. Изключително силен жест от негова страна и слаб от нейни. В момента тя изпусна изключителна възможност да бъде близко до управляващите в тежък момент, когато има много неизвестни, и да може да акумулира енергия от това. Активност, съпричастност, активна включеност, там където може да помага, там където не може да отстрани да стои, но там където вижда алтернатива да я каже позитивно, дотолкова доколкото отговорността беше вече национално значима, там където ляво-дясно всички се обединяват. Заплахата беше голяма. А сега вече нещата са други. Сега махалото отива към ляво, но в ляво няма кой да поеме махалото. И затова на вашия въпрос, има ли ляво, има ли махало? Има. Но в момента махалото е застинало. Опитват се да го руинират, опитват се чрез атака, личностова на лидера, да се справят с това и да отпушат. Но и да го отпушат, то няма на къде да отида. Затова, ако се правят тези излишни на много ниско ниво скандали в България, защото това са на много ниско ниво скандали. Вярвайте ми, всичко, което се случва вчера, и от последните седмици на размяни, карикатури, на снимки, на разни смс-и, на какво ли беше, записи. Всичкото това отвръщава хората. Това не насочва избирателя към някоя друга политическа партия. Това отвръщава. Ако целят това, постигат го. Но те отвръщават тези, които и без това са се отказали от ГЕРБ. Тези, които са около тях, напротив, се събират. ГЕРБ в момента е в кръгова отбрана, да, и в много кризисна ситуация. Да. Трябва ли да направи рязък ход Борисов? Например, драстична смяна на правителството или подмяна на голяма част от екипите или някакъв друг рязък ход? Като ме питат ли... Или по-скоро ролята на жертва в момента му върши чудесна работа? Не е типично за Борисов да бъде в ролята на жертва. Това не е лидерска позиция.
Смятам, че изненадващ ход му трябва. Но той не е с това да бъде генерално сменено правителството. Вероятно, трябва да има смени. Аз също смятам, че трябва да има смени. Особено в момента има ресори, които са значими. И те изглеждат много повече управлявани малко механично. Има скандал в образованието. Имаше съмнения. Скоро тук един депутат от ДПС отново намекна, че в екологията ще се внася заразен с коронавирус. Вижте, нямахме решително действие по отношение на икономическите и социални политики. Там нямаше решително действие. Там имаше тичане след вятъра. И когато тичаш след вятъра, говорителите, а и самите политики стават малко, не малко, а много с така показващи проблемите и отворена врата за атака. В този смисъл смятам, че има необходимост от пренареждане някой, но не много. Не много в никакъв случай, защото многото означава тотална криза и тотален отказ от хората, които все пак работят. Има сектори, които работят добре. Да, не остане време, ми е много важно да чуя вашето мнение. Коронавирусът от една страна, не знаем дали отминала, дали няма да има втора вълна. От друга страна, протестите срещу расизма, видяхме, тръгнаха от САЩ, дойдоха в Европа и мнозина чакат да дойдат и в България. Mm-hmm. Това е една лоша перспектива за август-септември за България. Как трябва да се реагира превантивно? Вие знаете, че изследвахме стреса преди няколко, на два пъти по време на коронавируса, докато си седяхме вкъщи. Аз тогава казах нещо много важно, че трябва да се държи вниманието на обществото постоянно. Ще да му се държи вниманието. Ще излязат ли българите на улицата? Това е въпросът. Кое? Ще излязат ли българите на улицата? Поводи могат да се намерят много, най-различни. Много хора искат да извадят хората на улицата. Много дълго време хората показват съпротива, че не искат да излязат на улицата. Аз смятам, че това трябва да се вземе, някакси да се възприеме от тези, които искат да ги извадят, тези хора на улицата. Очевидно, хората не искат да излязат. Очевидно, че хората, които имат енергия и мечтаят за това, нямат критична маса. Което означава, че най-естественото нещо е да се изчакат редовните избори и там малко по-подготвените партии да си премерят силите. На Запад извадиха хората на улицата под знака на борбата с неравенството и навсякъде ми прави впечатление, че е под знака на един протест срещу полицията, но това е тема, по която ще говорим в бъдеще. Много се надявам в България да не се реализира този сценарий, макар че според мен вече има и такива податки. Това беше Денят на живо. Желая на всички спокойна вечер!